Мама ще се спусне и ще дойде, бе, Мими, спокойно. О, това не е за дечица, питай как. Питай как е, това не пуска дечица. Тук деца не се пускат, мами. Не са дечица. Мама, сега ще дойде. Искай, я подвигна. Ще пътна баба. Ани, не пуши. Майко! Изука, какво се моли? А де ти поживеете? Май! Обаче по-това скоро ще излезем. Готина, много е хубаво. Много бързо, бе. Много бързо. Много кратко. Сколко висшите жести. И трябваше да се пусти часом. Като космос. Готина са го известни. Не мисля ли толкова високо? Да? Аз така ще не по-страшно. Аз мисля, че ще бъде още по-високо. Това ти го и това е тук. Ами спре да ме ръка. Мимира вече иска се пикника. Ами да знам. Мимира вече иска се пикника. Тук ви спотка за подкачи. Много град. Много град. Как беше? Ая, Влади, ако се навие втори тур с него. По-хубаво от това на София. Да. Това защо? Що ние на Софията сме ходили, ама хареса ли ти? Да, много. Ненормално. Айде, Влади, ще го върнем да се качваме с него. Нека да познаем, не си натиснал ръка. Аз снимаю ли това? Не.